Усещаш ли, че често отлагаш следващата стъпка или пък си казваш: не мога, още не съм готова? Знаеш ли, че страхът от провал често е маскиран като перфекционизъм, нерешителност, липса на готовност или пък прекалена разумност? Той може да живее в нас години, без дори да го осъзнаваме и въпреки това да влияе на всяко наше действие, решение или мечта. И най-интересното е, че той не винаги изглежда като страх. Много често се проявява като вътрешен критик, който казва: не съм готова, не е достатъчно. Страх от това да се покажем и да бъдем видими. Постоянно търсене на одобрение от околните. Протакане, отлагане, нужда всичко да бъде перфектно или пък отказ от възможности, за да не се обърка нещо. Истината е, че той обикновено възниква в детството. Когато сме отраснали в среда с голямо напрежение и липса на емоционална стабилност, когато от нас са очаквали перфекционизъм или са ни сравнявали с другите, когато сме били критикувани вместо да бъдем подкрепени или пък сме се чувствали невидими и недостатъчни. Тогава подсъзнанието създава убеждението: за да бъда обичана, приета и защитена, трябва да бъда идеална. И днес като възрастни този страх продължава да ни пречи, да ни спира и да ни блокира, тъй като вътре в нас има част, която е оплашена и предпочита да се скрие. Но как да го трансформираме и да се освободим от него, за да спре да ни блокира? Първо е необходимо да осъзнаем причините, корена, а не симптомите. Страхът от провал не е страх от грешка. Той е страх от отхвърляне, от осъждане, от срам, от загуба на любов. Когато видим истинската рана, тогава започва изцелението. Чрез дълбоки практики с подсъзнателните програми можем да трансформираме и да освободим този страх, това напрежение и свиване в тялото. И тогава идва лекотата, идва увереността, връща се вярата в себе си. Имаме желание за движение напред. И всичко се променя, защото ние самите вече сме различни. Ако усещаш, че този страх те спира и е време за промяна, с радост ще ти помогна. Свържи се с мен за сеанс и лична консултация.